Преди да започне клипа, хора, може под този клип да задавате въпроси за Q&A. Ако съберем 2-5 въпроса, ще го направя Q&A. Също може да питате въпроси в Instagram и Вени Петков. И нека започваме. Здравей, мляци! Аз съм Вени. И това е поредният клип. Днес ще реагираме на Пай Венци Хавана. Излезе преди половин час. И се надявам това е първата реакция в български YouTube. То някъде другаде. Ама да е в българското комьюнити първата реакция, предполагам, че ще е. Но да, но. Така че, нека преминаваме към песента. Ревю. Може да отидете в канала ми да го гледате, така че... Нека да започваме. Ага. Между другото, кажете, много близко ми виждате лицето, знам, ама. Да ми видите къде съм. Както се уриди. Брате, сега ще ти разкажа какво стана. О, музиката е яка. Друга... Не по-че яко. Такава история няма. Бих толкова много и пак ми остана. Боже, благодаря ти, че има Хавана. Хавана, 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 Хавана. Мога с теб за живота остана. Рома и мириса на океана. Хавана, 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 Хавана. Бара на плажа, уиски до бурите. Обичам да плувам, но само за кулите. Дай нещо истинско, мани ампулите. На Венче винаги частите ма кепи. Господи, благодаря ти, бе, чули ме. Късам ти струинта, Карл Сантана. Мария, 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 Хуана. Хакуна Матана, фиеста маняна. Пак ще ме търсите, ама ме няма. Свободни до края, като че ги пара. Обираме всяка премината гара. Бони и Клайд са ми за Дуана. Времето се си спрял Хавана. Защото навсякъде има Хавана, Хавана, Хавана. Не съм расист. Мога с теб за живота остана. Рома и мириса на океана. Хавана, Хавана, Хавана. Не ми трябва тях, ти искам подводници. Не ви искам къщите, дайте ми острови. Момчетата с парещи градуси ще станат на дяловци статуси. С чопари като на рокери. В устата ми пама, в очите ми пама. В обществено мнение никакъв данък. Живота е кратък и всичко е карма. Думът ми е 300 квадрата и всичко е спални. Искам парите на Тони Монтана. За тези приятели, дето ми вярват. За всички останали боли ме фара. Свободни до края, като че ги пара. Обираме всяка премината гара. Още едно... Маш се бегал. Бони и Клайд са ми за Дуана. Къде беше това? Времето сякаш е спрял в Хавана. Хавана, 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 Хавана. Мога с теб цял живот да остана. Рома и мириса на океана. Хавана, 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 Хавана. Много добро е сега. Дори парите ни да свършат. Внуците след нас поразите ще довършат. Но пак ще си останем същите. Бухеми, вечно липсващи от къщите. Бро, тук почва да пеят Пай Венци на Канери. А, не съм расист! Окей. Значи, текст. Ще дам на текстът 1 до 10, на видео и на музика. Така, музиката 9 до 10, текста 10 до 10 и клипът 7 от 10. В смисъл, много яка песента. Сега усещам, че вече ще я слушам супер много. Но, можеше... В смисъл за 3 месеца изкараш 4 песни, не е много лесно също, честно казано. Но да, те не са много добре се справят, искам още повече песни, все пак това са мен и от любимите изпълнители.